В малко древно село, сгушено между хълмове и зелени ливади, въздухът беше наситен с аромата на цъфтящи билки и нежния бучене на ежедневието. Селяните добре познаваха учението на своята вяра и се събраха на открития площад под топлото слънце, за да слушат възрастните да рецитират свещените текстове. Една вечер, когато слънцето потъна под хоризонта, излъчвайки златиста светлина, един мъдър стар овчар на име Илай застана пред група нетърпеливи слушатели. Той носеше проста туника и държеше износен жезъл, символи на годините си, прекарани в грижа за стадото, което пасеше наблизо. Гласът на Ели беше стабилен и мощен, когато започна да разказва обещанието от Йоан 10:27-30. «Моите овце слушат гласа ми», каза той. Той се спря, гледайки в очите на младо момче, сигнализирайки важността на думите и обещанието за вечна безопасност. Очите на момчето се разшириха, докато Ели продължаваше. «Познавам ги и те ме следват». Селяните почувстваха утешително топло, знаейки, че спасението им е осигурено от любовта на Сина Божий. Думите на Ели отекнаха в тихата вечер, подчертавайки, че никакъв враг не може да триумфира, защото са под божествена защита. Той подчерта: «Аз им давам вечен живот и те никога няма да загинат. Никой няма да ги изтръгне от ръката ми». Събранието замлъкна. Всяка душа усещаше дълбоката увереност, която вярата предоставя в трудни времена. Тогава Ели премина към друг стих, цитирайки и Езекил 34:15-16, докато ги водеше към надежда и доверие. Той декларира: «Аз самият ще паса овцете си и ще ги накарам да легнат», казва суверенният Господ. Селяните слушаха внимателно. Думите му се сплитаха в хладния вечерен въздух като утешителна тъкан. Той продължи: «Ще търся изгубените и ще доведа обратно заблудилите се», напомняйки им за божествената милост и грижа. Гласът на Ели беше изпълнен със състрадание, отразявайки божественото обещание да се грижи за всяка наранена душа. Той им каза: «Ще свържа наранените и ще укрепя слабите». Нежно той добави: «Но ще унищожа гладките и силните», подчертавайки божествената справедливост и праведност. Селяните кимнаха, understanding, че божествената справедливост ще защити честността и моралната сила. Ели завърши с: «Ще пастирувам стадото с правда», обещавайки постоянство в божественото водителство. Той се огледа около лицата им, изпълнени с вяра и надежда, и след това изрече Езекиел 34:31: «Вие сте моите овце, овцете на моята паша», каза той. Той подчерта: «И аз съм вашият Бог», заявява всемогъщият Господ, запечатвайки доверието им в божественото ръководство. Нощта се задълбочи, но техният дух светеше ярко с уверението на божествена любов и защита, символизираща светлината на вярата, която осветяваше сърцата им. Селяните почувстваха обновена вяра, че независимо от земните изпитания, божествената грижа е безкрайна. Когато думите на Ели се установиха в сърцата им, те разбраха, че техният пастир винаги се е грижил за тях, независимо от обстоятелствата. Историите за минали победи и божествени обещания станаха живи истини в ежедневието им. Бяха напомнени, че, подобно на древните пастири, грижещи се за стадата си, божествената любов винаги е била присъстваща и могъща. В времена на беда те намираха утеха, знаейки, че Синът Божий е техният защитник и водач. Образът на овчарите, които се грижат за овцете си, често срещан в ежедневната им работа, сега разкрива божествена истина за божествена грижа и справедливост. Вярата им беше дълбоко вкоренена в надеждата, че божествената справедливост ще надделее, а божествената милост ще спаси изгубените. Гласът на Ели отекна в нощта, носейки обещанието, че принадлежат на божествена поляна, където никога няма да бъдат изоставени. Villages dispersed, their hearts buoyed by divine assurance, ready to face any challenges ahead. Всеки крачка, която правеха, беше под внимателното око на техния пастир, който ги обичаше толкова силно, че даде живота си за тях. Животите им, вплетени в библейски обещания, станаха свидетелства за божествена любов в един бурен свят. Историите за тяхната вяра, предавани през поколения, поддържаха надеждата и увереността в божествената грижа. Всяка молитва и всяка химна, които пеят сега, носят силата на божествени обещания и вечна надежда. В тихите моменти на размисъл те си припомнят божественото обещание: «Аз ги познавам и те ме следват». И във всяко сърце цъфти непоклатима вяра, че божествената справедливост и милост винаги ще водят пътя им. Така,
сред трудностите и радостите на живота, вярата им остава непоклатима, закотвена в божествената любов. Те са доказателство за истината, че грижата на техния пастир е вечна, суверенна и справедлива. И така те продължават да вървят във вяра, знаейки, че техният божествен пастир винаги ги наблюдава. Тази древна история, кореняща се в истината и божественото обещание, е живо свидетелство за вечната любов на техния пастир. През вековете основното послание остава ясно. Те са ценени, защитавани и обичани безмерно. Във всяко поколение божественото обещание отеква наново, носейки светлина в тъмните дни и надежда на уморените. И всяко изречение може да бъде дълго, ако входът го изисква, но не трябва да надвишава 30 думи. Understood. Please provide the text you would like translated into Bulgarian.